игра в никакъв случай не е лесна. И който си мисли, че е лесно, много греши. Ти сама знаеш, че е изключително трудно да задържиш вниманието на зрителите час и половина, особено след 12 полунощ, когато е нашата игра и когато нямаш абсолютно никакъв сценарий, имаш просто едни правила. И трябва да успееш да накараш зрителите да играят и наистина реално да спечелят наградата, която ги очаква. Няма лъжа, няма измама, уважаеми зрители, всичко е точно така. Вие се обаждате, давате верен отговор и печелите. И ако не вярвате, звънете. Така е, но не смяташ ли? Ето аз, например, имам доста приятели, които казват, добре, това момиче, нали е певица, защо е тръгнала там да раздава пари? Ами, това е... И го казват под формата някаква критика към тебе. Ами, всеки има право да критикува всичко, което го заобикаля, но първо трябва да се замисли и да прецени кои са плюсовете и минусите и тогава да изказва своето мнение. Наистина е много трудно да се води такава игра и ме развива по някакъв начин. Харесва ли си да си известна? Да съм известна? Какво означава да съм известна? Да си популярна личност. По-скоро съм популярна. Ами това в някои отношения ми помага, в други не. Мислиш ли се за красива жена? Всяка жена е красива. Мислите ли? Какво най-много харесват мъжете в теб? В мен не знам, може би трябва да попиташ някой мъж. А теб какви мъже те привличат? Финансово красиви или по-скромни? Ми по-скоро интелигентни мъже, такива с които мога да водя дълбоки разговори и извън финансовата част, защото това е нещо преходно. Много жени започват от часовника и обувките на мъжа. Ти откъде започваш? Аз започвам от очите и душата. Колкото и тривиално да звучи, да, опитвам се да позная конкретен човек и вече след това да преценя дали ме привлича емоционално или не. Добре, да, Сучи Бъчваров, каква е историята там? Аз четох, че сте имали връзка. И виж сега, в нашата среди, когато се появиш с някой някъде или изпиеш едно кафе и веднага започват да ти приписват връзки и така нататък. Ако тръгнат последите ми, могат да ми припишат може би милиарди връзки, защото аз комуникирам с много хора и колегите също са мъже, около мене, ето оператора. Е, хайде, щом толкова мъже навсякъде, време е да поговорим за тях. Кажи ми, от колко години правиш секс? Ами, не мога много да смятам, но не съм много. Може би от 4-5. От 4-5, а сега на колко си? 24. Отскоро! Съвсем отскоро! Чакай, че се изчервих от този въпрос. Предвид жените вече. Ех, тази Лана, че ние сега започнахме. Кажи ми от опита ти, къде според теб най-много обича да свършва мъжът? Ами, според инстинктите на мъжете, може би и така, че да създаде поколение. Мисля, че това е начина. И любимото им място, но... В нашия сайт пише, че много обичали да свършват върху лицето, върху гърдите и така нататък, върху други части от тяло. Всеки човек е различен. Според твой опит най-много обича да свършват вътре. Така ли? Не говоря от моя личен опит, ами по-скоро по биологичен и естествен път. Това има предпочитаното място, дори да не си признават, тъй като в момента не все пак живеем в такива модерни времена, че всеки гледа да пази другия. Така е. Така. Кое е най-мръсничкото нещо, което ти казва мъж? Че съм мръсница. Това ли? Това е. Ти си мръсница в леглото, предполагам, за това си ти му казвам. Не знам. Може би да съм и в ежедневието на моменти гадна. Шегувам се, не, избягвам. Гледам да се отнасям с хората по начин, по който бих искала да се държат с мен. Значи, тичала ли си след мъж? Да. Моята най-голяма любов. Тичала, колкото и да не ми е личало. Колко години бяхте заедно? Ми не сме били години заедно, даже мога да кажа, че въобще не сме били заедно. Това става дума в ученическите ми години. Бях влюбена в едно момче и много дълго време го преследвах. И накрая получили се нещо? За съжаление, май не бяхме много един за друг, въпреки че все още поддържаме изключително близки отношения. Направо сме като брат и сестра, защото сме прекарали много години заедно. Много се обичаме. И до ден днеш. Илана, целувала ли си с жена? До този момент не. А имаш ли желание да го направиш? Не. За сега се интересувам от мъже. За сега? За сега. Ти има потенциал. Не. Нищо не се знае. Каза си го. Пък сега нета не. Би ли се снимала в Playboy, ако това ще направи кариерата ти по-успешно? Категорично не. Аз вече имам предложение от
Playboy, което отказах не за друго, не защото, например, списанието не е достатъчно добро, напротив, това е много добро списание, но не отговаря на моята националност и моята идея за професионалното ми израстване. Смяташ ли, че в България има много леки жени? Не мога да коментирам. Не познавам такива. Добре. А лесни мъже? Всички мъже са лесни. Знаеш, жените успяват да омагьосват мъжете по много специфичен. Колко му трябва на един мъж, за да го умаеш? Може би не много. А спал ли с съжен мъж? Не. Никога до този момент. А има ли си интерес към такъв? Случва се много често на младите момичета. Не, аз не съм имала чак толкова много мъже в живота си, не съм имала и чак толкова много интерес към тях, тъй като, пак ти казвам, при мен всичко се върти около любовта и наистина искам чувствата ми да бъдат чисти, искрени и споделени. В момента има ли мъж до теб? В момента се надявам да има. Надяваш скоро. Надявам се скоро. А, имаш нещо впредвид и не искаш да си кажеш. Не знам, живота ще покажеш. Кажи ми, колко оргазма най-много си получавала за една нощ? Интересен въпрос, не знам, никога не съм си ги записвала. Сигурно си спомняш. Колко повече, нали? Това е... Зависи от момента, зависи от човека, как ще ме превъзположи. Притесняват ли те вицове за блондинки? Не, даже аз самата много често се шегувам със собствената си коса и цвета и омаловажавам качествата, които притежавам, просто като самоирония. Ти винаги ли си била блондинка? Не, никога не съм била блондинка до преди 3 години, от когато всъщност се присъединих към руската дама. Но всъщност, откакто си популярна, си в русата гама. Почти. А не мога да кажа, че си била с тъмна коса. Да, може би не ме... Аз лично те помня рус. Да, може би да. А мислила ли си за силикон, за такива манипулации? Мисля, че нямам нужда от силикон, но се чувствам добре. Но ако се налага, одобрявам всякакви корекции, които да са вмерени и естетични. А какво ѝ предстои с Deep Zone? Нищо не каза. А какво ни предстои? В момента работим над нови проекти, нови песни, така че очаквате съвсем скоро над 20 нови песни. 20? И имаме толкова проекта, над които работим в момента, те се увеличават. Ще зададете ли албум? Имаме вече готов албум, който е в електронно издание и на входа на клубовете, в които имаме участие, всеки един посетител получава електронния вариант на това издание, скреч карта, изтрива един код, въвежда го в един сайт и получава абсолютно качествена продукция от нас. Добре, няколко пъти се засичаме на ревюта и аз виждам, че ти дефилираш. Имаш ли интереси към това? Ами всъщност аз съм дефилирала точно два пъти. Да, може би точно тези два пъти, които аз съм била там. Но ми това е едно ново предизвикателство, защо не? Аз се чувствам добре и мога да дефилирам и да представям бижута, дрехи и всякакви неща, които са подходящи за всяка една дама. Аз съм жена като всички останали, не съм модел и наистина мога да покажа, че модните линии на конкретни фирми стоят добре и на обикновени жени. Защо обикновени? Ами, нали ти казах, не съм модел. Не сме чак толкова обикновени, мисли. Не съм модел, така че не съвсем не казвам и не претендирам, че притежавам моделски мерки и размери. Това имах предвид. А, това имаш предвид, да. Аз ти как се поддържаш всъщност? Ходиш ли на фитнес? Скоро се боря точно с фитнеса и се опитвам да го наложа като практика в моето ежедневие и да намирам време за това. Имаш ли склонност към напълняване? Имам, да. Като всяка жена, аз обичам и да си похапвам много, не се ограничавам, когато видя, че вече панталоните не ми изстава, тогава вече. Иначе не. Да. Елена, аз много ти благодаря за това интервю. И аз ти благодаря. Надявам се, че няма да закъснеш за срещата си. Не, няма. Имам още ангажимент. Може да пожелаеш нещо на нашите зрители, защото имаме много, които ще те гледат. Пожелавам на всички зрители да бъдат усмихнати, лошото време въобще да ни им влияе, да бъдат много позитивни и да бъдат смели и желая много успех. И да те гледат. Разбира се. Благодаря ти. И аз благодаря. Това беше неудобно за днес. Следващия път обещавам да зарадвам дамите с нещо изкусително. Ако сте любопитни, hotnews и men.bg ви очакват.